Очаква се още през следващия месец и от двете страни на Дунава да бъде издадено разрешение от държавните власти за откриване на граничен пункт за ферибот. Поискахме от Министерски съвет възможността за създаване на нов граничен пункт на ферибот, за оборудването му, така че чакаме резултатите от нашия Министерски съвет, а също така и от румънците. В тази връзка инициирах среща в четвъртък на 15-ти. Те ще дойдат тук да подпишем споразумението за конкретни действия, именно те да поискат от Министерството на външните работи, както и ние разрешение за създаване на такъв граничен пункт. И вече след като се създаде, представителите на румънската фирма, собственик на терена, каза, че им трябват около 3 месеца, за да могат да оборудват, да подготвят, да вземат необходимите разрешения, така че може би края на септември, началото на октомври, ако всичко е нормално, да имаме ферибот, за да може да се отпуши трафика в Русия и в Гюргево. Докато в Гюргево предстои ремонт на фериботната площадка, за да се подготви инфраструктурата за предвиждане интензивен тежкотоварен трафик, то в Русия тя е в много добро състояние, заяви още Борислав Българинов. Ще бъдат обособени два паркинга, един е за излизане, които ще очакват да бъдат натоварени, но ще бъдат проверени от съответните служби, и други, които ще чакат да бъдат проверени, които идват от Румъния. Два паркинга ще бъдат обособени. Инфраструктурата, подхода към самия ферибот е в отлично състояние. Трябва да се закупят така наречения кантар за митницата, за да може да се теглат стоките. Така че всичко е в добро състояние. Трябва да се оборудват само. Пристанищен комплекс ще създаде всички необходими условия, за да се ограничи достъпа към другата част на инфраструктурата на пристанищния комплекс, така че всичко е подготвено от наша страна. Нещата са в много по-добро състояние и са всъщност по-лесни за подготовка, защото са собственост на държавата и може да се реагира веднага. Обсъжда се и възможността за опериране на два кораба, но дали това ще се случи, ще стане ясно през следващите седмици. Пускането на фериботната връзка между Русия и Гюргево е наложително, тъй като в края на есента се очаква да започнат ремонтните дейности по българската страна на Дунав мост, които ще доведат до още по-големи опашки от тирове, чакащи да преминат границата.